Така, аз разбрах, че мога и таймер, и да снимам видео, ама когато, така че 8 минути това видео ще бъде, защото от 8 минути, какво прави тази котка? Какво прави Миши? Миши се казва, между другото. А той яде горкото. Аз па горкото. Горкият сладък. Миши. Аз много го харесвам него, а пък той не ме харесва. За някаква причина. Макар че му давам храна също. Не ме харесва, каквото и да правя. Той само се страхува от мене. Да, не знам защо, ама да. Не знам защо. И още гледаме Animal Planet, защото това е най-хубавата планета. Дай тук малко соса да се оправя. Чакай. Малко ще гледате и тук за секунда. Сега си оправям сосчето, оправям си сосчето. Соса, който аз направих, ама не говоря това на страния. Я гледай това Миши как ходи. Това Миши ходи като бандит. Добре, нека да спра. Ай, малко да си правим картофките. Това е най-вкусния сос. Много е вкусен. Това аз много се радвам, че съм се махнал от тая червена кола и там, защото мирише като алкохол там. И аз щях да бъда като... Много е гадно там. За деца да, ама за големи не. То не исках той да чува, ама нали този, който кара колата, не иска да чува. Така че, кога се прибрах, говорих на баба ми на телефона веднъж. Бабо, там където ходихме е най-лошо, защото мирише като алкохол. А да не знаете какво е алкохол? Отрова, които могат да пият хора. И ще няма да умрат. Ще направят очите да не гледат правилно. Нали, да бъдат много изморени и да. Много е гаден на алкохола. Не искате да знаете как мирише там. Аз наистина за малко щях да повърна заради тази миризма. Чакай да видя. Още 4 минути, окей. Така че във факт ще свърши 6... Не, 7 минути, 7 минути. Чакай, 4 минути и колко? 4 минути и 55. 25, т.е. 25. Извинявайте. Нали, ние правим грешки, т.е. кога ще излуча да спра да говоря за грешки и да говоря нормално, се чудя, ама никога, може би. Това само се шегувах, брат. Не ме хейтвайте. Ей, да. Ще видя резултатовете след това видео. О, майко, че ме стресна това. Аз гледах телевизора. И после бях като... Дали когато това едно животно през нощта, нали, котка някаква, бум. Е така със светещите очи бях като... О, майко, какво беше това? И после разбрах. Instantly. Тук утре ще се преместваме в друга къща, ама... Не, шегувах се. Няма се преместваме. Горе-долу ще се преместваме, ама ще бъдем там за... 1, 2, 3... 8 дни. 8 дни. 8 дни. Ами докато чакаме тези спагети, айде нещо да направим в момента. Например, пуканките да ги сложим в тази купа. И със сол е... Сол е най-вкусното нещо, което да слагаш върху панки. Чакайте, че трябва да го отворя и така ще гледате за секунда. Гледайте нищо. Айде. Малко тропане ще чувате. О, майко! За малко щях да сложа
Спокойненько. Много са вкусни. Без сол. Ja, класик. Okay. Не забравяй солта! Не забравяй